Аз мисля, че наистина има дори цивилизационен сблъсък между два различни светогледа. Дори може да ги минимизираме до два. Единия е трансхуманистичния и другия, бих казала, трансцендентния. Трансцендентния хуманизъм. И какво имам предвид? За трансхуманизма, който така навлиза все повече в всички сфери на живота. Така, както казах в началото, нали, в момента преобладава, като нали, се смята, че дигитализацията задължително е синоним на модернизацията и то модернизация на човека, усъвършенстване на човека. В някакъв смисъл стъпва точно на тази идея, че човека е само един междинен продукт между нали, има животинско начало, произлязва от маймуните и има нужда да бъде подобрен, точно като се слее с технологиите. Кибордизация. Кибордизация или всякакъв вид. Човекът в един момент да стане екологична версия на самия себе си, без пол, без родова принадлежност. Нали, това е разбирането на този тип мислене. И може би хора, които мислят по този начин, наистина ще са винаги уязвими в този дигитален свят. А другия, така, който той всъщност е преобладавал хилядолетия от самото създаване на света. И това разбиране, той също смята по-скоро стъпва на това, че човека има нужда от развитие, но има тотално различно разбиране за произхода му и за бъдещето му. Съответно и това е наистина разбирането, че човека има не животинско, а свещено начало. И това свещено начало в човек. Разбира се, е потенциал, който трябва да бъде развит, както ти каза, дали това ще е емпатията, благородството, любовта, въобще тези ценности, които обществото вече закърняват с прогреса на технологиите, регресират в човек. И така си мисля, че едно общество, в което има свобода тези неща да процъфтяват, няма как да има проблеми, дори в икономически, социален и какъвто и да било план. Не, може би и да има проблеми, те се решими. Но ще се решават. Да. И защото се решават на друга и основа. И то не е само на технологично. Да. Не се решават на основа на технологии, не се търси да се стъпи само на това. Наистина се на основа взаимоотношения, лични, обществени. Именно, да.